Roll sound! Lights! Camera! Action! На фестивал като на фестивал. Празникът продължава до зори. Наричат киното фабрика за мечти. Поредното доказателство, че мечтите никога не свършват, е Международният фестивал за късометражно кино в Двореца. За пета поредна година той се организира от и за студентите. Направленията са две – кино и телевизия, а конкурсната програма е разделена на българска и международна. За участие са се записали професионалисти, студенти и приятели на киното, свои филми са изпратили телевизии, дистрибутори, продуцентски къщи, академии, колежи и фестивали. Предстоят дни на вълнуващи контакти между студенти и преподаватели, дни на срещи с прекрасни и будещи спорове филмови произведения, дни, в които мечтите се сбъдват. Просто спри и снимай. С тази мисъл на ум, участниците в ателието по операторско майсторство се впуснаха в преследване на най-добрите образи, създавани някога. За да разкрие тайните си и да им помогне в това нелеко начинание, в Балчик пристигна американският оператор Ранди Так.
Пътувам навсякъде по света, за да гостувам на фестивали и киноучилища. Заедно провеждаме курс, наречен "Просто спри и снимай". Това е програма, в която се включват млади оператори, желаещи да се запознаят с устройството на кинокамерата. Това, което искаме, е да убедим участниците, че кинолентата не е толкова трудна за използване, колкото предполагат. Те не са в студио, не строят осветление, но могат само за няколко часа да се запознаят с основните изразни средства, като композиция, движения, ракурси, оптика. Да научат повече за природата на филма, изкуството на снимането и използването на светлината. Едва в края на курса ще видят резултата от работата си – заснетите, монтирани и озвучени откъси. Колко важен е звукът в киното? Как един шум, един тон, един звук правят дадена сцена незабравима? Тънкостите в занаята вече могат да бъдат научени не само в училищата по изкуствата, специализираните колежи или филмовите академии. В рамките на Международния фестивал на късия филм в Балчик беше открит майсторски клас по звук. Участниците ще научат какво е звук, как го възприемаме, как го записваме, ще анализират епизоди от филми, в които звукът е от особено значение. Теорията е подготовка за практическата част – записване и монтаж на звук и композиция на саундтрак. Амбициозната програма е съставена от звуковите дизайнери Лея Пишка и Ирина Артамонова, германка и рускиня, които повече от 4 години живеят и работят в Великобритания. Не трябва да подценяваме значението на звука. Много често режисьорите го смятат за последната съставка в производството на филми. Това обаче обикновено разваля изображението. Затова сме тук. Нашата малка мисия е да кажем: затворете очи и ако звучи зле, когато ги отворите, ще откриете, че изображението е лошо. Най-важното нещо може би е да се научим да слушаме. Ще бъде полезно, защото повечето от участниците ще са режисьори, които не са се занимавали конкретно с звука. За тях ще е добре да имат такъв опит, да преминат през целия процес. В звуковия дизайн има установени правила. Примерно, ако искаме звука да е злокобен и ужасяващ, използваме това. Ако сцената е изпълнена с нервно напрежение, подбираме отсечени звуци. Това обаче не е всичко. Ние ще се опитаме да разкрием именно разнообразието на звука. Това е целта на майсторския клас – да накара участниците да експериментират, да си кажат как могат да наподобят звука на морето. Като духнеш със сламка в чаша вода, например, получаваш звука на вълните.